Орсон, там беше ръката. Че е дълно? Мицо. Видя ли как го хванаха? А? От миналата година всъщност започнахме една традиция, честваме годишнина от създаването на база питомник. Миналата година просто е така, ми дойде спонтанно. Намерах едни стари документи, когато станах тук началник на кучкарника, първо като бях, че през далечната 65-та година е създадена базата, първоначално с 4 водача, 4 служебни кучета и 6 клетки имало първоначално направено. След това през 70-та година се назначават още 12 водача в базата, с 12 кучета още. Увеличава се числеността на бройката. И оттам през 80-та година останалите постройки се построяват тук в базата, които сега са и към този момент. И числеността към този момент са 30 кучета. Имаме 25 водача, като от тези 30 кучета имаме по различни направления на дейност. Претърсване на местност, както видяхте, одеве един човек от публиката прехвърли ключове и самото куче ги намери и се върнаха на човек. И също имаме кучета, които намират, пак видяхте, наркотични и взривни вещества. Първият водач в България е от Пловдив и кучето, служебното полицейство, което е било с него назначено, се казва Тоник и в момента имаме данни, че той се намира в историческия музей. Получаваме ги от базите в Берковица и в София на 45 дни и почват да минават през различни етапи на тяхното изпитване или как да кажа, да тестови, да видим дали стават, дали са годни за различно направление. Както знаете, най-трудно е обучението за взривните, намирането на взривни вещества. Там е най-трудно обучението, тъй като искам много труд, много... Като цяло е трудно там да може кучето да го насочиш правилно, защото видяхте на демонстрацията как едното куче намери на автомобила, другото на поставено в съндъците. Специално с него имаме задържан извършител.
винаги за агитки също ги е връщал. Тръгват некъде, както се излеят две-три кучета, всичко отива назад и случвало се. Дори Ботев със Левски, мисля, че имаше тук в Пловдив, когато стадиона 4 кучета върнаха цялата агитка от игрището, избутаха до линията. А с него бяхме тук на работа, обадиха ни се централна дежурна, дигнаха ни автоджамбазин и така нататък. Отидохме вече и свърши работата и задържахме човека.